още не беше гладен. Боб няма да. Защо да ми се приеде? Не запре. Не. Ето, мога го направих. Какво направи? Много трябва да ям. Много. Боб остана зелен. Мало че режем. Добре, а Боб остана. Аз дам на бата същото. А Боб остана зелен. Ме интересува. Не свърши, что... Дай на Боба, бе. Пипа. Ай, приглътни тогава да кажеш. Но трябва сме много сериозни. Но трудно тая Боб зелен, бе. Какво да не ти кажа до сега? По една Боб. Престани. Ставаш за актриса. Трябва да че практика. Ставам за комедийна. Това е! Надо да Вей, хапам. стои с плютото тук. Ще да го скрим поне тук. Така. Това е същата работа. Не. Какво не, бе? Какво не? Седно сме по. Последна хапка имам. Айде, концентриране. 3, 2, 1, акшън! Отпусти окъня. Ти ще плюш. Тук да го изплюш. Малко Кое? хляб. Това също Боба. Едно по едно ги правим. Едно по